Саламу алейкум. Този път ще засегна така, една тема с голям интерес сред хората. Темата с магията и по-скоро магията според Корана. Какво разбираме под магия? Под магия се разбират разни неща. Както магията е известна сред хората, да се въздейства на един човек чрез събиране на разни неща, като ногти, кости, коса, извършване на неприемливи деяния и така нататък, с цел да се навреди на определен човек. Магия също е омайването с приказки, вълшебствата. И всичко това се нарича магия. Сред нас, както е известно, се говори за бяла и за черна магия. Как и защо е спомената магията в Корана? Тя се споменава по две направления. По направление на хората, т.е. това, което хората казват или хорските представи, и другото е това, което Аллах е казал за магията. Както може би и във всички езици, и в арабски език магията, сихр, общо казано, е магия, омайване, очароване, въздействие. Като правило, в арабския речник е посочено всяко дело, чиято причина е скрита и се смята за различна от реалността и представлява така един камуфлаж или измама, която представя лъжата като истина и обратно, използвайки за целта свръхестествени сили чрез духове, изкуство и практики на магиосника. Това е магията. И както и във всички езици, така и в арабския сихр, магия. Кое е магия? Магия е всяко нещо, което има фин и деликатен произход. Отнася се за храна, за питиета и така нататък. Сихр е онова, което пленява ума със своята красота. Сихр, магия е онова, което го използват като с лоши намерения да вредят на хората. Сихр също е магически трик. Т.е. ефектът от това, което се прави, е магически. Омайва хората. Сихр е женската магия. Нейната красота, нейното очарование, нейното великолепие. Сихр още е речта. Мекотата, елегантността на речта, която въздейства на сърцата. В тази връзка е и изразът Сихрул Коран. Магията, чародейството, въздействието на Корана. Сихрул Коран. Но тук не става въпрос за някаква магия, каквато хората разбират. И така, магията в хорските представи, която е спомената в Корана. В Коран се споменава, че противниците наричали пророците омагьосани хора. Както са наричани и Мухамед а.с. в 17 сура, 47 и 25 8 знамение. Ин теттебиуне илля раджулен масхура. Вие следвате само един омагьосан човек. Тоест, хората казват за пророците, че са омагьосани хора. Една представа, която имат. Омагосен, не са наред. Противниците на истината наричат писанието на Аллах магия. В сура 43, 30 знамение се казва, щом истината дойде при тях, т.е. писанието, рекоха: това е магия, а ние не вярваме в нея. След като не могат да я опровергаят, след като не могат да я оспорят, няма какво остава друго, това е магия. В 28 сура, 48 знамение се казва, когато им дойде истината от нас, рекоха. Т.е. когато
е дошла истината при меканци. Не трябваше ли да ни бъде дадено същото, което бе дадено и на Муса? И Аллах какво казва? А нима не отрекоха онова, което по-рано бе дадено на Муса. Онези, които мислят по същия начин, и тогава са го отрекли. Така че те позициите са едни и същи. Рекоха, две магии, които се подкрепят. Кои са двете магии? Едната магия е книгата на Муса, другата магия е книгата на Мухамед алейхиссалам. Тората и Корана. Така са ги наричали. Езичниците, оспорващите, противниците на религията. Нека да видим как Аллах представя магията, за която се говори на няколко места в Корана и основно във връзка с магиосниците, с които се състезавал пророка Муса по времето на фараона. В сура 7 от 111 до 126, в 10 от 79 до 82, в 20, 19 до 21 и в 63 сура 73 знамение. Когато разгледаме казаното в тези пасажи, чрез няколко класификации от Аллах по отношение на магията, тогава ще разбереме нейната същност. И така, нека да видим Аллах какво е казал за магията. Хорските представи са неясни. В 7 сура, 126 за мен се казва Каля алку. Рекоха, вие мятайте. Каза Муса, рече. Вие мятайте, т.е. на магиосниците. فَلَمَّا أَلْقَوْا سَحَرُوا أَعْيُنَ النَّاسِ وَاسْتَرْهَبُوهُمْ. А когато метнаха, омаяха очите на хората и ги ужасиха да метнат техните приспособления. И какво? И ги ужасиха. وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ. Дойдоха, направиха, извършиха велика магия. Значи това, което е извършено тогава, по времето на Муса, значи е велика магия, така е назовано. Която, какво е направила? Ужасила е хората. Омаяла е очите и е ужасила хората. Това е важно да го запомним. В същата сура 117 знамение, 7-117, وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى أَنْ أَلْقِيَ عَصَاكَ. И разкрихме на Муса, вдъхновихме го. Метни своята тояга. فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يُؤْفِكُونَ. И ето я, поглъща онова, с което мамеха, с което лъжеха. Запомнете и този израз, и това определение. Поглъща онова, с което мамеха, с което лъжеха, с което заблуждаваха. И се установи истината и се оказа на празно онова, което бяха направили. Загубили са. В 20 сура, 69-то знамение се казва, пак в тази връзка, защото тази история неколкократно е засегната в Корана. وَأَلْقَوْا فِي يَمِينِكَ. Метни това, което е в десницата си. Талқаф ма сана'у. Ще погълне това, което са изобретили. В турски език това е, и то в български е занаат, произхожда от там. Санаа. И какво ни казва Аллах? Ще погълне онова ма сана'у, което са изобретили. Това умение, това е изобретеното, ще го погълне. Значи Аллах нарича магията, която са направили, изобретение, изкуство. Иннема сана'у кейду сахир. Несъмнено, те изобретиха, те създадоха, направиха изкуство. Какво? Кейду сахир. Хитрина на магиосник.
وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. А магьосникът няма да успее където и да отиде. Защото това е илюзия, това не е истина, това не е реалност. Няма как да успее с нея. От тук разбираме, че в Корана не се споменава и от аятите никъде за въздействие на магията, както е разпространено сред хората. Напротив, какво ни казва Аллах в 10 сура 77 знамение? Рече Муса: нима така говорите за истината? Какво казват за истината? Магия. Когато ви се яви. Магия ли е това? Няма избавление за омаеващите, за заблуждаващите. И тук Аллах ясно ни разкрива същността на магията, представена на Муса от магьосниците. Какво ни казва? Извършиха велика магия. Каква е? Сахару аюнен нас. Омаяха очите на хората. И се ужасиха хората. И после, какво са направили магьосници? Иннема санао кейду сахир. Несъмнено, той изобретиха само хитрина на магьосник. Изкуство направиха изкуство на магьосник. Това е магията. На маг. Изкуство на маг. Магьосник, маг. Маговете. Кейд. Кейд, това е план. Кейт е кореж. Кейт е заговор, хитрост, номер, измама. Когато се споменава от името на Аллах, това е плана на Аллах. Иннахум якидуне кейден ва акиду кейда. Те кроят заговор, но Аллах е направил своя план. Ето, и от името на Аллах, и от името на тях. От името на противниците е заговор. От името на Аллах е план. Аллах е подготвил своя план. А в сура Юсуф е споменат като кроежите. Инне кейде кунне азим. За жените, вашите кроежи са велики. Кейт е измама. Кейт е умение. Кейт е изкуство. Да издокараш нещо. Лъжа. Кроеж. Заговор. И какво разбираме от това, което Аллах е споменал по отношение на магията? Че извършенето от магьосниците по времето на Муса всъщност са хитрости. Това са номера на магове. Тази дейност е била изключително развита в Древен Египет и е била нещо престижно. Защо? Кой на днешно време умее да направи номерата на маговете? На илюзионистите. Това може да го направи един човек, който е запознат с много тънкости на закономерностите, които другите не ги познават. И тук става въпрос за знание. Знание. Без знание човек няма как да го направи. И ето как са представени тези магьосници. Магьосниците, които се състезават с Муса. وَقَالَ فِرْعَوْنُ نُؤْتُونِي بِكُلِّ سَاحِرٍ عَلِيمٍ. И рече фараонът: доведете ми всички вещи, всички запознати, всички знаещи магьосници, знаещи, познаващи това изкуство. Тези хора били най-знаещите в обществото, както на днешно време са най-големите учени, които познават много тънкости на науката, които не са известни на знанието, които не са известни на другите. Това са хора на знанието. А не, както си мислим, че ако ли не, това са били хора, които се занимават с разни порочни и нечисти дела. Именно поради тази причина тези хора първи разбрали истината, сведена им от Муса. Те разбрали истината, която Муса им е свел. И това са първите хора, които повярвали. Повярвали на Муса, въпреки заплахите. Защо? Защото те разбрали истината. Знаещия човек
запознатия, той знае за какво става въпрос. Няма как един невежен, неграмотен, който не е осведомен, един посредствен човек да повярва в нещо, след като не го е разбрал. Но те са се убедили, те са разбрали истината и са повярвали. В този момент Аллах го разкрива и забележете, въпреки заплахите на фараона, че ще ги разпъне на кръст, че ще им отсече ръка и крак кръстом, че ще ги убие, казвайки им, вие му повярвахте преди аз да съм ви позволил. Въпреки всичко това, какво са казали тези хора? Калю аменна бираббил алемин. Повярвахме в Господа на световете. Рабби Муса ве Харун. Господа на Муса и Харун. 7 сура 121-122 знамение. Някои сочат като довод от Корана, като довод, нали, за въздействието на магията. Вижте, тук няма никакво въздействие. Но някои сочат като довод, кое 275-то знамение от сура Бакара. Нека да видим какво се казва в него. Онези, които се препитават от лихварството, няма да се изправят, освен както се изправя поразен от сатаната. Сатаната е образ на нещо страшно, на нещо съсипващо и така нататък. Да чухте тук някъде да се говори за магия? Да говориш за магия и да я свързваш с лихварството и заплахите на Аллах по отношение на лихварите е, меко казано, несериозно. В знамението Аллах посочва какво поражение ще има за хората от лихварството, какви проблеми ще се създадат. Че няма да могат да се изправят никога, защото това създава разруха в обществото и ги съсипва. И какво се случва? Да подминаваш онова, което Аллах конкретно е казал за магията. И именно, че тя е кейт, че тя е илюзия, че тя е измама, че тя е изобретение, а не нещо реално, че тя омаева очите на хората само, така ти се вижда. И това наистина е голямо отклонение. Същото се отнася и за онези, които са съчинили предание в връзка, нали, с магията. Преданията, които са съчинени. Да не се довериш на казаното от Аллах, а да се позовеш и да се довериш на предания, в които се твърди нещо различно от казаното от Аллах. Ето, за пророка се твърди, че му е направена магия. Направено обаче чрез предания. Това е предадено. Да твърдиш, че на пророка му е направена магия, означава да застанеш на страната на тези, които са обвинявали пророците, противниците на пророците. И са им казали, те са омагьосани хора. И както са казали на него, омагьосан човек, следвате един омагьосан човек. Всякакви уговорки, че му е била направена магия, но тя не повлияла на откровението, а само на определени неща, като да не знае с коя от жените е бил и не знам какво си. Това са само опити за утвърждаване на идеята за магия, които представляват гнусна клевета спрямо пратеник. Целта от тези клевети, та не е случайна. Това е проект, за да бъде дискредитирана религията на Аллах. За магията още се говори в сура Бакара, 102 знамение, по отношение на Сулейман. В нея се казва: وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى مَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. И така нататък.
Последваха измислиците, маатетлю шеялтино, които сатаните разправяха. Които сатани са разправили измислици сред хората? Как така ще приемем, че сатаните се разказват между хората и ги виждат и им разправят разни измислици? Сатаните тук са самите хора. Кои хора? Сурата е ниспослана в Медина. Аята е медински. В Медина има 3 големи еврейски племена. Част от тези евреи са отвърналите се от заточение в Вавилон. Навуходоносор, вавилонски крал, отпращат 3 групи евреи на 3 транша в Вавилония и там ги заточава, докато се появява Кир Велики и ги освобождава. Тези вавилонски евреи какво правят? Тези ешеалтин какво разправят? Разправят за владението на Сулейман. Какво са разправили? Измислици, че той управлява с магия. И казва се, не Сулейман бе отричащ, а те станаха отричащи. Кои? Сатаните. Ако тези сатани, които са ни в представите, нали, се споменава за тях, че са станали отричащи. Сатана значи, който се отрека, който се противи, който работи против истините от Аллах. И как отричаш, ще се стане отричащ. Тук става въпрос сатаните от хора, човеци. Те станаха отричащи. Какво са правили? Учеха хората на магия на онова, което в Вавилон било ниспослано на 2 ангела Харут и Марут. Значи тези сатани са учили хората на онова, което било ниспослано. Какво било ниспослано? Разправя се идеята, че в Вавилон Аллах изпратил 2 ангела, прегрешавали на земята, учили хората на магия или не знам какво си. И това разправят, което не е истина. Това е вавилонска измислица. И какво става? Хората са последвали измислиците на сатаните, които разправяха за властта на Сулейман. И не бе той отричащ, а сатаните станаха отричащи. Учеха хората на магия и на онова, което е разправено в Вавилон. Това е аята. За каква магия става въпрос тук? Обаче, когато тези думи ги припишеш от името на Аллах, нещата коренно се обръщат и, за голямо съжаление, в голямата част от тефсирите е направено по този начин. Така. Който иска да има магия, ще си има магия и никой не може да му отнеме. Това е негов избор. Ние тук говорим истините от Корана. На хората им е втълпено и подсъзнанието му е увредено още от детска възраст. Увредено е от магии, от джинове, от таласъми, от зли очи и не знам какво си. От такива суеверия. Ако тези суеверия, които са напълнени в главите на мюсюлманите, ги съпоставим с теохида, с единобожието, какво се случва? Основата на религията, основата на веруюто, на вярата е теохида, единобожието. И тази основа започва с ла иляха иллаллах. Няма Бог. С отрицание. Първо трябва да изчистиш от себе си всякакви суеверия за зли, свръхестествени сили, които ти влияят. Това трябва да го изчистиш от сърцето си. Ла илахе, това означава. Няма как да дойде вярата в Аллах, преди да си изчистил сърцето си от това. Не може да има теохид. Защо? Хем Аллах, хем друго. Хем Аллах, хем магия. Хем страх от Аллах, хем страх от злите очи. Хем страх от Аллах, хем джиновете. И забележете. Какво означава ла хаула ва ла кувата илля билlah?
че няма могъщество, няма сила, освен от Аллах. А някъде Аллах да е посочил в Корана, че е дал такива възможности на специални хора, които да могат да ги правят и да си играят с останалите. Да има такова нещо някъде. Вследствие на тези суеверия, част от хората са доведени до там, че повече се страхуват от магии, от джинове и от уроки. Повече от тях се страхуват, отколкото от Аллах. От Аллах нямат страх, правят каквото си искат. Ама от джинове и от уроки и от магии се страхуват. Неоспорим факт. Това е състоянието на мюсюлманите. Неоспорим факт е също, че в някои райони магията не е актуална. И не действа. Не е актуална и не действа. Няма магия. Там не говорят за магия. Но има региони, в които е на мода. Магията е на мода. Това се разправя. Това също е довод, че тези неща зависят от нагласите на хората. Сред хората има такива, които са по-чувствителни. Хора, които следствие на някакви такива психологични натоварвания в живота, като войни, смърт, тежки изживявания и така нататък. Катастрофи, стрес, какво се случва с тях, отключват психологични проблеми. Както проблеми за физическото здраве, така и психологични проблеми. И на момента, магия. Самата идея за направяне на магия има почва в психиката на хората. Защо? Защото това е от детството. Това от люлката тръгва. И самата идея, че може да имаш магия, води до прегряване. Прегряване на психиката. Което в много често има тежки последици и самоубийства. Обект на такава психологична атака от магия и джинове са суеверните хора. Хората с слаба вяра. Хем вярва в Аллах, хем вярва в друго. Както и онези, които им е втълпено нейното съществуване. Четете Корана и мислете върху това, което се казва в него. Защото, когато не сте запознати, всичко могат да ви натрапят за истина. Затова трябва да четете, да знаете. Книгата на Аллах не е изпратена за да потвърди някакви магии и суеверия, а да освободи хората от всички тези заблуди. Като гадателство, магия, уроки, обсебване от джинове и така нататък. А тези вярвания сред нас особено се разпространиха през последните 20 години. Когато от обучение се върнаха хора, учили в страни, където тези суеверия са масово разпространени. Идеята за правене и за разваляне на магия, включително чрез четене на Корана, е заблуда и внушаване на хората вяра, че тя съществува. Внушават на хората нейното съществуване. Това също отваря и голяма възможност за шарлатаните, за да си играят с чувствата, с психиката на хората. Да ги довеждат до параноя. Да се изживяват като специалисти тези, които го правят. И да живеят на техен гръб. Защото това не става. Безплатен обяд няма. И то с цената на тяхното здраве. Бъдете разумни. На Аллах се доверете и не допускайте подобни неща да ви
обземат. Споменаването на магията в Корана не е за да я потвърди, а за да разкрие нейната същност. Както видяхте, как Аллах я разкрива, разобличава, че няма нищо реално. И по този начин Аллах разкрива, че тя е измама, в която няма нищо реалистично. Ислямът е цялостна и най-реалистичната и точна система за живота на хората, сведена от всезнаещия. Тоест, Динул Хак е религия на истината, а не религия на митове и суеверия. Да се забърква книгата на Аллах и да се твърди, че в нея има аяти, които потвърждават тези суеверия, представляват дейност против самата религия. Има хора, които са пристрастени към тези втълпявания, към тези втълпени неща. Хора, които не са запознати. А също има и фанатици, които са ги изучавали, в кавички. И често правят нападки и клевети по мой адрес, че отричам едно или друго. Ето, аз ли отричам или изложих аргументите от Корана? И той отхвърля фалшификациите и суеверията, които са наложени като истини сред нас. А голяма част от хората просто са си свикнали с тях. И се страхуват да не си загубят тези неща. Както беше по времето на Соца. Свикнали бяхме по един начин, обаче вижда се, че има коренно различен. В Корана Аллах Субханаху ва Тааля в сура Анкебут 29-68 знамение се казва: وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ. Кой е по-голям угнетител от онзи, който съчинява лъжа за Аллах или взима за лъжа истината, когато дойде при него? Истината е при нас. Истините са в Корана. Как ще я взимаме за лъжа? Ами виждаш какво пише, преиначаваш. Виждаш какво пише, пренебрегваш. Правиш си, че не го виждаш. Виждаш там какво пише, предлагаш друго от друго място. Няма по-голям угнетител от него, защото заблуждава. Елейсе фи джахеннеме месве лил кафирин. Нима не е в яда мястото на покриващите, на потулващите истината. Да пренебрегваш, да потулваш, да скриваш казаното от Аллах е куфр, кефера. Потулват истината. Истината е това, което Аллах е казал, а не онова, което са ви натрапили чрез разни твърдения. Наложената в представите на хората магия е магията съчинена от тях самите. Хората са съчинили. Но при нас какво се случва? Това го има навсякъде по света. Но при нас какво се случва още? Включили са и клевети за пророка. От негово име утвърждават магия. На него му била направена. Истината е в Корана, а не в разните съчинени твърдения, чрез които всъщност се отхвърля постановеното от Аллах. Обръщам се към незапознатите и онези, които са се фанатизирали на тази тема, които въпреки ясните знамения на Аллах ще продължават да упорстват, защото са казвали на хората едно. Те са учили хората, че това съществува. А то излиза, че е друго. И понякога звучи грубо, но има наистина изключително нагли хора, които всячески се стремят да изопачат това, което казвам. Дано част по-скоро се върнат и да не потулват истините, да четат Корана и да не потулват истините.
да четат Корана, а не да търсят от друго място доводи за религията. Та обръщам се към тези. Хайде, защо не ми спретнете една магия? Защо не издействате от шарлатаните да ми направите една магия? Или пък да ми пратят някакъв си джин, да видим какво ще се случи. Нали? Знаете къде? Знаете името ми, всичко. Има една страна, в която по телевизията се четат знамения за лекуване от магии, джинове и от уроки. По телевизията. След като аз се явявам, защо не, някой не ме погледне с лоши очи, за да ми навреди. Да видим какво ще стане. Знам, когато по този начин задам въпроса, част от тях са овладели изкуството на приказките като политиците. Да излизат от всякакви ситуации. И ще кажа, че това е забранено в религията, не можем да го направим. А това да се занимавате с разваляне на магии, позволено ли е? С разваляне на магии. Кой го е позволил? И този, който твърди, че прави магия, и този, който твърди, че разваля магия, са в един и същи кюп. Защото така вменяват на хората. Заблуждават хората. Втълпяват им, че има магия, че имат магия. И посочете къде е. Аллах ви учи да разваляте магиите. Четете го в разните книги. В Корана това го няма. Това са измислиците, които са натрапени в уния страни. А в случая, че използвате книгата на Аллах и подвеждате хората, е още по-голяма трагедия. Защото тя не е изпратена за лекуване от магии, а за да ни избави от тези митове и да ни подари живота. Колкото по-рано се върнете към истината от Аллах, толкова по-добре за вас самите. Защото вредите не само на хората, и най-вече и на себе си. Обръщам се към всички хора, към всеки, който слуша. Бъдете внимателни спрямо такива. Не се подвеждайте. Бъдете ли внимателни, особено с децата си. И вместо да им разправяте разни суеверия и да ги плашите, утвърждавайте в тях доверие към Аллах. Доверие към Него, вярата в Него, да имат доверие на Аллах. Обяснявайте им, че Аллах не е позволил недоброжелателни хора да си играят с останалите по този начин, с магии и с разни други неща. И че всичко това са измислици далече от реалността. Правете го, за да не им бъде увреждана психиката още от ранното детство. И накрая срещнах една много точна сентенция, която ме впечатли. И тя се стои в следното. Там се казва: помислихте ли някога защо? Защо в Япония магия не засяга семействата? Защо в Швеция джин не спохожда никого? Не обладава никого? Защо в Норвегия никой не е засегнат от лоши очи? Забележете, това са все страни, които нямат връзка с ислямския свят, така наречения ислямски свят. Значи оказва се, че тези неща работят сред мюсюлманите, при положение, че при мюсюлманите изобщо не трябва да съществуват. Защо това се е получило? Защото всички тези измислици са разпространени в арабските страни и страните от Средния изток. А оттам са дошли и наложени сред нас. Чети книгата на Аллах и на него се довери, а не на разпространителите на суеверия. Бъдете разумни. Саламу алейкум ва рахматуллах.